Бисмилlah, алхамдулилlah, вассалату вассаляму аля расулилlah. Казва пратеник на Аллах, салалаху алейхи ва салям, който вярва в Аллах и в съдния ден, нека говори добро или да мълчи. Хадис се предава в Сахих ал-Бухари. Имам Неуи рахметуллахи алейхи казва, че този хадис е основен принцип в етика на речта. Ако човек иска да каже нещо, трябва първо да обмисли дали думите му ще донесат полза. Ако да, нека ги каже. Ако не, по-добре да мълчи. Той подчертава, че празното говорене, клеветите, обидите и излишните спорове противоречат на този хадис. Имам Ибн Хаджар ал-Аскалани рахметуллахи алейхи обяснява, че този хадис е свързан с чистота на сърцето. Защото думите са отражение на вътрешното състояние на човека. Ако сърцето е добро, то и думите ще бъдат добри. Ако сърцето е изпълнено с лоши мисли, това ще се прави в речта. В друг хадис пратеник салалаху алейхи ва салям казва: няма нищо, което да хвърля хората в огъня по лице повече от думите, които ги изговарят. Хадис се предава в Тирмизи. Имам Ибн Раджаб ал-Ханбали рахметуллахи алейхи коментира, че този хадис обхваща всички аспекти на комуникацията: реч, писане, социални взаимоотношения. В друг хадис пратеник саллаллаху алейхи ва салям казва: който ми гарантира това, което е между устните му, всъщност езика, и това, което е между краката му, всъщност целомъдрие, аз му гарантирам дженет. Хадис се предава в Сахих ал-Бухари. Това подчертава, че контролът над думите е ключов за спасението. В следващия хадис пратеник саллаллаху алейхи ва салям казва: човек може да изрече дума без да й отдели значение, без да й даде значение, но тя може да го хвърли в огъня на 70 години разстояние. Хадис се предава в Сахих ал-Бухари. Това показва, че една невнимателна дума може да има тежки последствия. В следващия хадис пратеник саллаллаху алейхи ва салям казва: най-добрите сред вас са тези, които имат най-добър характер. Говоренето на добро или мълчането е част от добрия характер. Като заключение, тези хадиси ни учат, че думите имат сила, могат да лекуват или да нараняват, да сближават или да разделят, да водят към дженет или към огъня. Ислямът ни насърчава да говорим само полезни и добри неща. А когато не сме сигурни, по-добре да замълчим. Това е основен принцип за всеки вярващ, който иска да изгради добър характер, да поддържа хармонични взаимоотношения и да спечели задоволството на Аллах. Думите, които изричаме, са като стрели. Веднъж пуснати, не могат да бъдат върнати. Те могат да изградят или да разрушат взаимоотношения, да донесат радост или болка, да доведат до спасение или гибел. В свят, където всеки бърза да изрази мнение, социалните мрежи, ежедневните разговори, спорове и дебати, този хадис е напомняне за отговорност, която носим за всяка дума. Колко семейства са се разделили заради обиди, колко хора са били наранени от лъжи и клевети. Истинският вярващ не говори просто за да каже нещо. Той обмисля дали думите му ще донесат полза или вреда. Ако има съмнение, мълчанието е по-добрия избор. Въпрос, който всеки трябва да си зададе: ако Аллах ме попита за всяка дума, която съм изрекал, какво ще отговоря? Затова следващия път, когато почувстваш нужда да кажеш нещо, запитай се: това добро ли е, нужно ли е, или е по-добре да замълча? Тази самодисциплина не само ще те доближи до Аллах, но ще ти направи живот по-спокоен, взаимоотношенията ти по-здрави, а думите ти по-ценни.